В последния момент нещата се решиха много против тази прожекция. Това не е точно това е последния момент. Това стана преди един час. Милчо Левиев, за който аз съм направил този филм, е всъщност против този филм, който той не го е гледал. Да, това е истината. Нали? Аз нищо не искам, никакви... За мен това е нонсенс. Нали? Аз много съжалявам, че вие, нали, моите приятели, всички моите приятели, защото аз всички го звъних, нали, ви поканих лично, дойдохте да го видите. Съжаление, това не може да стане. Аз не искам да влизам никакви подробности, например, за тези някакви детайли. Аз просто искам следното нещо, вие да разберете. Ние сме творци, малко тук хората, които сме. И всеки от нас има свобода да би трябвало априори да има нещо, което да направи. По някакъв си начин. И никога няма никакво право да спре или да разреши това нещо, което нашето изконно право. Може би аз греша или говоря по някакъв начин. Знаете, че не съм, че съм достатка и бъркам на какви други. Затова ние решихме така. Всъщност беше програмата, беше съвсем друга. Аз бях изненаден и затова много се извинявам, но искам да кажа това. Много се извинявам. Извинявам, че всъщност не е моят прожектиран филма, който Милчо Левиев забранил, но той не го е гледал. Той забранява, но той не го е гледал. Кой Милчо Левиев да го спре? Моля? Кой Милчо Левиев да го спре? Сега, вие, ако искате, зададете личен въпрос на Милчо Левиев. Ние преди, аз като дойдох, аз също бях смазан тази новина, защото знам, че аз съм ви поканил и така нататък. Се оказа, че Милчо Левиев не искаше въобще този по телефон. Това си е друг проблем на Милчо Левиев.